Задържаният за изпирането на над 53 милиона лева от лот 5 на автомагистрала Хемус, Борислав Колев от няколко дни е под домашен арест. След настояване на неговия адвокат обаче е организиран разпит в Главна дирекция за борба с организираната престъпност. Там се оказва, че той не иска да даде показания, но от ГДБО поверяват в обратното. Прокуратурата твърди обвинението. На разпита адвокатът на Колев започва преговори с прокурорите. Замяна на обяснение на обвиняемия, да не се протестира мярката, да се измени квалификацията на деянието в по-лека такава и то такава, която на практика би довела до освобождаването му от наказателна отговорност. Прокуратурата видя във всичко това опит за натиск. Днес са те. Утре ще са съдиите. Други ден ще сте вие. Българските граждани и общество трябва да знаят, че ние ще работиме само и единствено в техен интерес. Няма да воюваме с никого, освен с престъпността. Директорът на ГДБОП беше категоричен. По никакъв повод и по никакъв начин не е оказвал натиск върху обвинението. Водените разговори в мое присъствие бяха след като въпросният обвиняем и неговият адвокат си бяха тръгнали. Учудени и те защо не им се дава възможност да говорят за втори път. Според Стоянов има образувано досъдебно производство срещу служители на ГДБОП, защото дирекцията иска да разплете случая до край. Два пъти правим опит, обвиняемия да бъде разпитан и два пъти не успяваме. За да успяваме да си вършим работата, включително ставаме и лични шофьори на голяма част от прокурорите, защото дори има такива, които не знаят и къде се намира ГДБОП. Вътрешният министър Бойко Рашков също се намеси в казуса. Не мога да допусна, че един служител на МВР може да принуждава прокурорски орган, прокурор, наблюдаващ прокурор, да извърши едно или друго. До момента ние не сме убедени, че нашата прокуратура със всичките си възможности оказва съдействие при разкриването на истината относно строителството, нека така да го нарека обтекаемо, на автомагистрала Хемус. Рашков се усъмни и във възможностите на обвинението да доведе подобно разследване до успешен край.